Искам да ви чуя за Имера! Йоу, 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 йоу! Те сте го нагласили. Добре вечер, Joy Station, какво става? Тука ли сме? Виждам много красиви, усмихнати, добри хора, обаче имам един проблем с вас. Не ви чувам. Защото идват финалите, а вие не сте готови. Мога пускаш. Аз ще се погрижа. Гачо! Готови ли сме за финалите? Не го чувам това. Готови ли сме за финалите? Могло бе, могло. Браво на вас. I'ma do my thing real quick. Ако не сгърнете черка, веднага ви кал, ще ми кълтате дългата себе, жонглирам бутилките, сега съм баба, но само по нервите мога да влаза. Ще го забързам, ще го забавя, бата ще правя каквото жела. Хора в клуба да бутам бълбуда, да чуете вирото пак програма. Като ме няма, много се радата, паците знаят, това е шанса, тогава се отварят и почват си времето, като се върна се успокоява. Ще ги изсипа като самосвал, ще ги засипа като операция от пияния лекар, който успява да се фокусира на твоята задача. Не ме харесваш, ще съжалявам, не съм за малко, аз ще остана, защото е крайна иска да ги дам. Даже по това като стата ги дава филма, не се правят на Тони Монтана, за Тони не грама мазука, стената на някакво умело, застава на сграда, която ни дали веднага за мъжа, само да кара, пара комара, нека се обада, нека се правим тъмното сна, всичката рама, ще ги научу да ме уважава, че ми говорят на вие, господине, не извини ми и не ме гневим, защото тогава съм бората, като не успея, за да ме бават, ще ми казвам, първо главата, за репорител на изпълнено мозъка ви, да не забравя, подписано ми е да бъде избрана за тия години, не съм се отказал, няма причина, не се отказал, има причина, да ги отказвам, затова им казвам, Венко Яго забави това, не ти следи ме мисълта, къде ти е припева, с такива неща няма гръмнеш никога, кажи сега, това ти е мисията, кажи какво искаш пак, слава, участия, признания, ми не знам, искам да си правя моите неща, който им се кефи, че няма, за който не се са, не може да не прага, мига да се опитам междуто за тях, едно на ръка, тъпите ми за втора ръка, но какво от това, полове два, гроза тука, но толкова за тях, гледай сега с може по това, пета кази, че не съм се мандатен, цената на имотите, тук ще скача билети на вече се ускъпява, но такова не поевтинява, промяната, която ни трябва, може би още не го осъзнава, да това им купвам газовете за леч, хора класата с няколко класа, много ги казва, много изпратната частите, тук да ви го лигават, оставя съм си от мъчетата, сега ще правото на динозавър, толкова за мене, колко не пречаме и толкова за тех и толкова знаеш, откъде и да си лега, защото до тебе време да декшо, има за момент пак ще отвлезна, има хора до мен, които ме влезнат, колко за ми е само успеха, не мога въобще да го преместя, искам не трябва, не мога, не бива, но не, защото то просто ми отива, мисля, че правя каквото се иска, без нея, защото не мога да стигат, вече с колектива, ако не си може, вече да си посъркана с ръце, че ти убиваш да опитвам, има двама-трима, с които ще озорова, те знаят кои се ги обичам, на другите никакъв шанс, толеранс, нема брат, нема трак, нема лал, некъв там, не знам какъв е, какво е, що е смешен, педерас, смели пак, бей, балак, ще изям всеки от вас, семия, да, чики, чао! Заклем се, че са чичи, чао! Тук ли сме, Joy Station? Можете, бе, аз ви виждам, че можете. Аз ви виждам, че можете. Дай следващата. За тая, моля, така ръцете горе да ги видя. Можете, бе, браво, бе. Трефим знакове, SB, чувам го повече да изглежда него секси. Точно на копа, не стъпвам на полове смети и кача се по дъската ми, има шопи лепи. Зверски трикове ставате, никога няма ви песни. На хора казват да трябва прати песни. Флип от Switch, normal, нови песни. Поздрав за всеки, като скача плеки. Наша моя плеки, ступитите сетки, за скъсаните клетки. За пута полиците, вечно за колите пречи. Ние сме свободни, свобода, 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 свобода. Ние сме свободни, свобода, ни върви и така. Искам винаги да бъде до живота. Аз съм екстрадент, боята е кашела. Мак мъщената са толкова цветове. Правя чест и нещо, бавам екстрите. 3D ефекта, стичи се без проблем. От 50 хиляди парчета, това ще направя кое е по-добро значение. Няма се предава това да спомня като всеки ден. Поздрав за всеки ден, влиза в тунелите. Пълни са мушените, изключи от дебелите. Прави го за кефи, не кое си натава дрехите, ние сме свобода, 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 свобода. Няма как да бъде рамките ни штроги. Задължително да се чувствам мъжо. Отдържа текстове, святите редове, складното райде не това задължение при мен. Както някога стана пенсионер, ще рапирам докато това сърце не спре.
всеки, да тега си комплектите, пък си проектите, как се последни, да си гледа песните, да носите процентите пълно заведение. Ние сме свобод, свобода, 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 ние сме свобод, свобода, ни върви и така, искам винаги да бъда в живота, ние сме свобод, свобода, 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 свобода. Няма как да бъде в рамките нищожни, като учитам да се чувстваме свободни. Няма как да бъде в рамките нищожни, като учитам да се чувстваме свободни. Няма как, няма как, няма как, няма как, няма. Аз казах, че свободни сме, няма ги законите. Диги главата, знай, че няма нещо те да мони сме. Живейте си животите, като още можете. Като нищо не вървише, трябва да си припомниме. Казах, че свободни сме, няма ги законите. Диги главата, знай, че няма нещо те да мони сме. Живейте животите, докато още можете. Като нищо не вървише, трябва да си припомни, че ние сме свободни. Ние сме свободни. Буквално, ако правите това, което обичате и се придържате към това, вие сте свободни. Не правете това, което трябва да правите. Правете това, което искате да правите. Трябва и искам са две много такива. Трябва да си плата сметките, трябва да ям, трябва, фу. Тази песен се казва "Трябва да успея". Има някои неща, които ти искаш, не искаш, то трябва да ги направиш. Трябва да успея. Ако не натегам, няма да успея. Ако не успея, значи губа време. Ако губа време, трябва да преразгледам всяка грешна стъпка, която предприемам. Ако не натегам, значи няма история. Няма история, няма за какво пиша. И ако не пиша, ми се не събира и избивам на места, на които бива. Избия ли така разочаровам? Моите близки само моите хора разочаровам. Лиги ще ми избягват, ако когато съм сам на нещо полудявам. Полудея ли не ми се вярва, няма мои твои. Всичко газа в тази фаза, ставам най-токсичен, ставам най-наивен, ставам най-безсилен. Докато си мисля колко много съм прав, а другите грешат, гледам само аз. Какво ми изнася и какво не ми затова. Всяка стъпка трябва да се провери. Ако не натегам, няма съм щастлив. Ако не съм щастлив, муза липсва ми. Ако ми липсва муза, почват оправдания. Ако те започнат, няма изходи. Не успея, значи няма лев. Ако няма лев, няма се яде. Ако в семейството ми не ядат, всеки мисли, ще ми минат през ума. И е така реши да оставя нещата, значи няма смисъл да съм на земята. Ако не съм мъжа, ако не съм бащата, който заслужава. Това предата, ако не съм уверен, значи нямам дума. Нямам дума, значи нямам мнение. Ако нямам мнение, значи нямам глас. Ако нямам глас, значи оставам, нямам. Не натегам, не съм никакъв пример. Ако не съм пример, не съм аз. Ако не съм аз, нямам идея, кой съм губа се, но трябва да се намеря пак. Ако се загуба, трябва да успея. Фокуса ми е, че трябва да успея. Даже всичко да е срещу мен и не намирам никакъв изход, трябва да успея. Ако се загуба, трябва да успея. Фокуса ми е, че трябва да успея. Даже всичко да е срещу мен и не намирам никакъв изход, трябва да успея. Ако съм на дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм в дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм на дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм в дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако не натегам, аз съм най-добре. Ако съм посредствен, да направо спирам. Ако се откажа отново, давам пример за човек, който целта не стига. Това не става, трябва нов план. Едно и също като пробвам и очаквам нов резултат. Няма как и това да не е провал. Пробвам нещо ново, рискувам. Ако не рискувам, значи си губа всичката енергия и потенциал. Нещо, което не си струва. Търси полуки, не търси полуки. Грешките си изумруди, от които се учим и не ги приемам като загуби. А нещо, което явно трябва ми, както колелото да се завърти. Май ясно каква ще е съдбата ми. Ако няма начин, трябва да намеря начин и ще го намеря, обещавам си. Повтарям си, ако не става справа на нагласа, ще видиш, че мой. Ако съм на прав път и ми остава още малко, трябва да пизда още. Ако се загуба, трябва да успея. Фокуса ми е, че трябва да успея. Даже всичко да е срещу мен и не намирам. Ще помогна дали друга, ако се загуба, трябва да успея. Фокуса ми е, че даже всичко да е срещу мен и не намирам никакъв изход, трябва да успея. Ако съм на дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм в дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм на дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако съм в дъното, трябва да се махна веднага оттам. Ако не мога да се мотивирам, няма как да мога да ви мотивирам. Ако не мога да се мотивирам, няма как да мога да ви мотивирам. Ако не мога да се мотивирам, няма как да мога да ви мотивирам. Ако не мога да се мотивирам, няма как да мога да ви мотивирам.